Може би японският метрополис е създаден от Атланта. Затова доказва фактът, че край бреговете на Япония през миналия век е намерен паметникът на Яна Лагуна, комплекс от различни сгради, пирамиди и пътища, който е потънал или поне така е прието. Построен е от японските атланти. Но какво да кажем за класическите? Съществува теория, според която Атлантида е била абсолютно реална, а не измислица на Платон или някой друг. За това може да говори следната интересна находка. Преди няколко години един водолаз се е гмуркал край бреговете на Сицилия и е проучвал останките от кораба. Когато открил на дъното нещо, което приличало на кюлчета злато, оказало се обаче, че това не е злато. След като изследвали състава на слитъците, учените установили връзката между тях и метала, който е описал в своите трудове Платон. Той пише, че атлантите са притежавали голямо количество кюлчета. Халката е загадъчен метал, за който се смята, че не се среща почти никъде другаде по света. Теоретиците смятат, че именно халката е била орехът, който водолазът е успял да намери. Учените казват, че това не означава потвърждение на съществуването на Атлантида. Това е вярно. Но какво ако тази находка е началото на нещо по-голямо и най-накрая успеем да открием Атлантида? Предстои ни още една находка, която може напълно да преобърне историята на света. И ето как изглежда. Тя е открита през 2017 година в планините на територията на Косово. На пръв поглед това е незабележително парче камък, но случаят съвсем не е такъв. Първо, камъкът има необичайна форма. И второ, в него е вградено нещо, което прилича на електромагнитна бобина. И намотката не е просто вградена или поставена в дупка, а е свързана с камък. Освен това, артефактът е снабден с проводници с елементи, които приличат на фосфорни изолатори, както и с 4 симетрични дупки за проводниците. И най-важното, учените са изчислили, че артефактите са на повече от 20 000 години. Те не могат да обяснят естеството на тази находка, която според теоретиците е древен трансформатор. Изключително трудно е да се създаде такова нещо. Както казах, намотката е едно цяло с камъка, който означава, че да се контролира такова нещо, трябва първо да се разтопи камъкът до течно или пластмасово състояние, а след това да се излее намотката от това вещество, да се свърже вътре и да се изчака одобрение. Няма начин древните хора да са могли да направят такова нещо. Остават само две версии, или поне това е умела фалшификация, или поредното доказателство за съществуването на неизвестни високо развити цивилизации. Находката, която ще ви шокира напълно. Погледнете тези кълба. Това са сфери на Кларк Торп. Намерени са в Южна Африка. Представляват дисковидни обекти с размер няколко сантиметра. Любопитни, но не особено интригуващи, нали така? Ами ако ви кажа, че тези сфери са на 3 милиарда години, само за да разберете, че по това време, според общоприетата история, на Земята тъкмо са се появили организми, способни на фотосинтеза. Не е имало дори клетъчни организми, в които случаи са създадени тези обекти. В края на краищата, както може да видите, по тях има набраздени бразди и неправилно сгъване, и те са твърде равномерни и отчетливи, за да са дело на изкуството на майката природа. Освен това, такива ивици присъстват буквално върху всяка сфера. Сякаш тези сфери са принадлежали на една култура и цивилизация. Какви са тези артефакти и свръхдревна цивилизация? Подарък от извънземни или не? Или пък са естествени геоложки образувания? Това трябва да решите вие. Тогава нека да се преместим в Перу и да видим какви шокиращи находки са открили учените там. Хора от различни краища на света от десетилетия или дори векове се опитват да намерят 100% доказателство за съществуването на извънземни. Изглежда, че търсенето е трябвало да се проведе в Перу през цялото време. В края на краищата, преди няколко години, именно там, учените са открили нещо, което ги е стреснало. В една от пещерите те са се натъкнали на мистериозна ръка. Както може да видите, тя не прилича на човешки крайник, доста малка длан и 3 огромни пръста. Прилича на истинска извънземна ръка, тъй като в културата те често са изобразявани с такива крайници. Това, което е още по-интересно, е, че по-рано в същата пещера учените открили череп, който също се е различавал от типичните находки. Той е бил продълговат, издължен и леко хлътнал. Отново всичко сочи към това, че останките изглеждат сякаш са принадлежали на истински извънземен. Дори самите учени не могат да разберат дали са се натъкнали на истинско извънземно, чието съществуване вече се струва да бъде признато, или на неизвестен човешки вид. Но има един нюанс. Възрастта на останките се оценява на 3000 години. Това е когато на нашата планета е живял само
един разумен човек. Оказва се все едно извънземен. Мислите ли, че в Перу има много други страховити находки? Ако ръката и черепът на извънземното ви плашат със своята неяснота, то тогава следващото ще ви удиви. Тази година учените са открили в Перу плашещ гроб, състоящ се от 6 мумии. Това, което е особено страшно, е, че те са били пренесени в жертва. На находката се натъкнали в древен град, близо до Лима, столицата на Перу. Малките скелети, плътно увити в плат, са били пренесени в жертва преди стотици години, вероятно преди повече от 1000 години. Ритуалът е бил извършен, за да се придружи 20 годишен благородник в задгробния живот. Когато го погребали, покрили неговото лице с ръце, което е още по-страшно. Децата може да са били близки роднини на този аристократ. На какви ритуали са можели да ходят древните хора? И това далеч не е единственият случай на жертвоприношение на млади хора. В това видео ще видите още няколко погребения, включително едно мистериозно гробище на извънземни. Но за сега нека да си вземем почивка. Ще поговорим за други неща, например за един мистичен факт на дъното на океана. Останете с мен до края на видеоклипа, за да видите тези открития, които със сигурност ще ви изненадат. Антена на дъното на морето. През 1964 година изследователският кораб на американските военноморски сили, наречен Елтън, изучава морското дъно на дълбочина около 4 км в Антарктида. Корабът правил снимки на морското дъно, когато изведнъж се натъкнал на нещо невероятно. Обектът е приличал на истинска радиоантена, монтирана точно на океанското дъно. Изображението бързо се е разпространило по целия свят. Началото е било поставено. В повечето случаи всички са били сигурни, че корабът е заснел истинска антена, която е поставена на океанското дъно от извънземни или представители на древни, високо развити цивилизации. Дали това наистина е така? Може би, но мистериозните обекти не са изглеждали като антени, както са установили биолозите. Корабът е заснел месоядна гъба от типа на морските животни. Формата е наистина прилича на антена, тъй като има слабо стъбло с възли, от които се разминават симетрични придатъци и е прикрепена към морското дъно с помощта на стъбло, завършващо с корени. И все пак, въпреки че тази версия се поддържа от почти всички, тя все още не е доказана на 100%. Остава малък шансът в водите на Антарктида все пак да е инсталирана истинска антена с неизвестен произход. Първият в света преносим компютър се е появил през 1982 година. Той е създаден от Уилям Бридж по поръчка на НАСА. Това е официалната версия, но изглежда, че не е съвсем вярна и първият лаптоп може би се е появил много по-рано, още при древните гърци. Този загадъчен барелев показва, че жената вдясно седи на някакъв трон. Вижте, има дори две дупки и изглежда, че това са жаковете за слушалки и микрофон или USB конектори. Това откритие дълго време е озадачавало всички. Дори учените са започнали да вярват, че историята далеч не е такава, каквато ни я представят. Но очевидно, поне историята на лаптопа е наред. Предполага се, че на барелефа е изобразена восъчна плочка с някакъв надпис на камери. Според друга версия, прислужницата държи таблет, която древните гърци са използвали за записки. Съществува и друга версия, според която барелефът изобразява кутия. Илюзията за тефтер се поражда от играта на светлината, както и от износването на барелефа. Някои оригинални части вече липсват. Чуждото гробище. И тук са обещаните гробове за извънземните. Така учените са нарекли едно необичайно място в мексиканският щат Сонора. Провеждайки разкопки, те са натъкнали на гробище, в което хората имали странни деформации на черепа. Общо са открити останки на 25 души от общо 13 с деформирани черепи, но дали това са истински останки от извънземни? Този път е нямало никаква мистика, въпреки че откритието първоначално наистина е оплашило и озадачило учените. Деформирането на черепа е доста разпространена практика при много древни народи. Древните народи умишлено са оформяли черепите си по различни методи, както са ги изваждали. Правили са го, за да отличават една социална група от друга, също така и за ритуални цели. Подобни погребения са открити и на други места. Например в Перу, идентични останки са открити в Козият полуостров. Смята се, че древните жители на Каракас също умишлено са удължавали черепите си. Макар че, като се има в предвид, че в Перу непрекъснато намират извънземни артефакти, не бих се очудил, ако тези черепи наистина са принадлежали на извънземни. Предстоят ни още няколко интересни черепа и този път те са кристални черепи. Най-интересен е един кристален череп, намерен през 1924 година. Именно него
Неговата история стои в основата на приключенията на Индиана Джонс. Този череп често е наричан Мичел Ходжис по името на момичето, който го е намерило в Централна Америка. Той е бил майсторски изработен от планински кристал и е с размерите на череп на възрастна жена. Този интересен артефакт тежи малко над 5 кг, но интересното е следното. През 1970 година черепът е подложен на серия от тестове, които обезкуражават учените. Оказало се, че черепът е направен от един кристал, съставен от 3 кълна. Какво означава това? Това означава, че дори с помощта на съвременни технологии да се произведе такова нещо е практически невъзможно. В самият процес на създаване на кристала той ще се разруши поради вътрешното напрежение на материала. По повърхността на черепа не са открити никакви следи от каквито и да е било инструменти. Черепът сякаш се е появил от нищото, сякаш е бил изваян. Как биха могли древните хора да са успели да създадат нещо подобно? Това остава загадка. Ирански меден свитък. Иранският меден свитък е намерен през 1952 година в могила на западния бряг на река Йордан. Смята се, че свитъкът съдържа данни за това къде се съхраняват несметните златни и сребърни съкровища. Все още обаче никой не знае дали това съкровище действително съществува. Учените смятат, че местните жители са криптирали свитъка и местоположението на съкровището, за да го запазят от римските ръце. Вярвали се, че такова съкровище съществува и ако е така, може ли да бъде намерено? Масов гроб на викинги. Един от най-страшните и необичайни е намерен при разкопките в британското графство в Дорсет. Под дебел слой почва е открит огромен масов гроб на викинги. Всички воини били обезглавени и черепите им лежали отделно от скелетите. След по-подробно проучване на страховитото погребение, археолозите открили още една страховита подробност. Телата били 54, но главите били значително по-малко. Учените са стигнали до извода, че тук е имало публична екзекуция или ритуал за масово жертвоприношение, тъй като всички глави били свързани от торса чрез удар с меч в шията отпред. Очевидно, няколко глави са били взети от палачите като сувенири. Мъжът на дамата се е превърнал в една от най-загадъчните и странни находки на 20 век. Костните фрагменти са открити през 1912 година в кариерата Даунс в Англия. Находката е привличала вниманието на обществеността като учени. Какво представлява тя? Неизвестен до сега вид човек. Предполага се, че е живял преди около половин милион години и е бил своеобразно липсващо звено между човека и маймуната. В продължение на повече от 40 години този артефакт е озадачавал учените и е обърквал обикновените хора. Оказва се, че липсващото звено не е имало. Черепът е бил измама. Това е бил череп на напълно развит съвременен човек, умишлено свързана с леко подписана долна част на орангутан, а научната сензация е била толкова близо. Долу в коментарите споделете коя находка ви е впечатлила най-много. А също така, ако ви е било интересно, се абонирайте за канала ми с камбанка, за да получавате известия за моите следващи видеа. Благодаря ви за отделеното време. Чао, приятели, и до скоро!